Здравейте хора, здравейте, добре дошли, аз съм Дидо Ди, здравейте в поредния епизод на играта Hill Climb Racing 2. Днес ще играем Dark Side of the Hill евента, надявах се да има луноход, но няма луноход, което е very тъжно мъч. Но пък имаме гир да вземем, да изглеждаме като лунен човек. Доколкото знам, може би следващия евент, другата седмица ще е за лунохода. Надяваме се, исках да го отключа, но няма да е скоро. Преди това, искам да ви кажа, имаше нов апдейт по играта и промениха клановите битки. Вече има като лиги, ние сме последна лига 7, защото ни е доста нов клана и тепърво се изкачваме нагоре, но ни пуска срещу слабаци, защото нашия клан не е слаб, просто е нов и трябва да се развиваме, така че нямам търпение да се издигаме нагоре. Днеска свършва първата кланова битка и мисля, че... Ето ако дадем, скоро ще надигне нагоре. Ние сме 7-ми, най-долната лига. Има, я да видим, локално да видим само. Я локално 6-ти, 5-ти, 4-ти, 3-ти. Що не виждам българи, бе? Много странно. Не виждам български отбори, явно българските отбори са само в 7-ми нагоре. Локал, не знам, не разбирам. Обяснете ми, ако ви разбирате, но 19 дена... след 19 дена чак ще не... ще на такова. Ето ги, бе. Ето ги, показва ги вече. Не, не ги показва. Топ. Топ, не топ. След 19 дни ще ни изкачи нагоре, така че трябва да бием, да бием, да бием, да бием. И за да може да се изкачим нагоре, доколкото знам, тук пише информацията като тидем, standings. Това като е 3 такива нагоре, означава, че се изкачат напълно, но в момента всички са на 0, защото не има изтекла първата битка. Както и да е, отиваме на евента. Какъв е евента? Moon Jump. Ще скачаме, добре. Щом ще скачаме, единствената ми апгрейдната кола е реликара. Между другото, имам 450 000 злато. Продължаваме към мисията да фули апгрейднем реликара и после да апгрейднем всички коли поне на тир 5. Между другото, приятеля ми, който ме зареби на тази игра, ми изписа около един Word документ с 3 страници информация, коя кола за къде е добра. Искам да ви кажа, че днеска от 4 часа ще стримвам на играта, 1 час ще стримваме на нея, къде ще продължим евента. От 4 до 5 ще стримваме на тази игра, от 5 часа ще играем Resident Evil 8, така че с това исках да започна. Но го забравих, затова ви го казвам сега. И сега ще апгрейднем още малко колата. И трябва да видя... коя... Въе, чакай... Скоро ще мога и трупото на максимум да дигна, добре? Всичко искам на максимум на тази кола и после ще апгрейдвам останалите коли малко по малко на лева 5. Аз вече го правя. А, луноходът го има, бе! Има го, бе! Explore Alien Worlds with this shape. Има го луноходът! Има го луноходът тази седмица! Спечелете луноходът! Каса! Има го луноходът, аз съм се объркал. Той се взема по друг начин, мислех, че е там горе. Има го, yes, има го. Free upgrade. Nice. Добре, добре, днеска начин на стрима ще отворим лунохода. Имаме и други free upgrade, може би ще е free upgrade на това. За да правим салто морталета. Постоянно си правете free upgrade, защото така печелите гараж power. Anyway, къде ми е ралито? Let's go. Join, да видим дали ще е добър за този вид състезание. Това е някакъв голям скок да направим, доколкото разбрах. Airtime. О, тук има гориво. Добре, бе, чакай. Аз още... Какво направих, бе? Чакай, грешка. Грешка. Трябва първо да отидем до там, докъдето е място за скачане и тогава. Докъдето е място за скачане. Вземи горивото тук. И сега засилваме. Сто метра съм доста назаре. Трябва да видя... може би тук ще сложим крилата на място на... На това дето, като вземем гориво да набусне, ще сложим крилата. И ще пробваме така, не знам. Не съм се запробвал много на този тип състезание, но с крилата би трябвало да стане. И сега тук пълна мощ! Не успях, защото да се... Трябва да се пуснем по... Не, хищ не успях. Хищ не успях. То трябва да видя дали мога да вляза в дупката, може би. Може би в дупката. Той евент е много интересен. На стрима... На стрима, приятели, ще разучим кои коли са най-добре за кой тип. 90 метра само. Защо не мога да се справя по-добре? Чайте са. Тук много литвам и не мога да се засиля. Е, сега ще засиля обаче. Ето пак не успях да се засиля. Максимум пауър. Не. Защо е? Защо така е? Може би други неща в гаража трябва да сложа. Може би ще пробваме да сложим...
jump in the air. На место на това сложим jump. Дадем. Последно опит имаме 50 секунди. Много интересно. До сега не съм такъв тип скок, не съм правил без гравитация и ми е малко странно. Но ще пробваме сега и тук и се засилим, ето и така. Отскочих, но... Не, не мисля, че... Добре, те с кои коли скачат най-много, така да видим. Те скачат с реликара доста, много съм назаде. Те скачат по 4... по 500 метра с автобуса. Защо са с автобуса? Ще пробваме с автобуса. Много интересно, защо с автобуса. Ще разпитам моя човек да ми каже защо с автобуса. Автобусът бил доста добър на скоци, но трябва да знаем и с кои апгрейди да го караме. Гледайте го, темаха 400 метра. Аз гледай, не мога продължавам пред какво с автобуса. Чайте нещо. Гаража ми е малко фейл. Гаража ми е малко фейл. Автобусът е добър за дълъг скок. Jumpshot, Thrustery и Wings. Jumpshot, Thrustery и Wings. Добре. Това ме е написал. Jumpshot, Thrustery и Wings. Много слабо. Много слабо, те първо ще ги разучваме. Може би трябваше да запазя парите да апгрейдам колата, с която ще скача. Jumpshot, Thrustery и Wings. Чай да видим. Аз нямам дори 3 апгрейда. Може би ще апгрейдам малко това. Jumpshot. Тръстери. Нямам тръстери обаче. Нямам тръстери. Но пък имам Wings. Без друго само 2 апгрейда. Добре. Добре, ще разучим нещата. Отиваме пак. Това ще е доста тегало да спечелим. Ще видим дали пак с автобуса, с състезание. Може би зависи от пистата. Много е бавен. Много е бавен. Тук може би с рали караше по-добре със сигурност. 60 метра е много зле. 60 метра нямам думи. Това ще е трудно, ще е интересно на стрима. Надявам се да дойдете в 4 часа. На fb.gg/. Както винаги ще има линк в описанието. Елате, ударете камбаната. И не изтървайте, защото е много интересно. Тук сигурно с крилата ще ми трябват. Тук с крила ще е много добре. Чайте. Ще съм крила вместо джампшока. Крила. Чайте, че много интересен този чалендж. Много е интересен. Много. Let's go. Е, не успях се засиля пак. Добре, защо? Не ми се разтвориха крилата, не мога да разбера. Нещо не разбирам как точно работят тези крила. Понякога се разтваря, друг път не. Ги виждаме ги тука с крила. Максимум пауър. А, трябва да... Добре, 100 метра само. Те с колко метра скачат? Пак с 600 метра с автобуса. Добре, със сигурност ще взема информация от моя приятел за стрима. Да знаем с коя кола да скачаме най-много. Но така като гледаме останалите хора, той ми каза да гледам останалите хора. И виждаме, че останалите хора скачат с автобуса. Така че най-вероятно автобуса ще е най-добрия, но... Автобуса ми не е апгрейднат изобщо. Не знам какво правя. Може би ще го по-апгрейднаме малко. Може би ще се пробваме да направим някой лев. Да го по-апгрейднем този автобус. Но като цяло нещата са много зле. Може би крилца. Да му апгрейднем. А що апгрейднем крилцата, като не знам дали ще ми трябват крилата дори. Ай, те имат... А, тръстери имаш. Автобуса ми няма тръстери, пак те тяхте автобуси имат тръстери. Те имат тръстери и летят. Разбирам, ние нямаме тръстери. Това ще е проблем. Това ще е проблем, но все пак... Ето ги, тръстерите ми са заключени. Дали няма тръстери? 600 метра. Това е много, бе. Дали няма тръстери тук да продават безплатни? Тръстери, моля ви. Няма ли нещо за тръстване? По принцип има понякога части, които продават. Ето ги частите. Не, няма. Има лендинг буст, има фуел буст и флип буст. Много тъжно. Не знам този евент как ще го минавам. Ще е доста слабичко. Ще е доста слабичко. Надявам се да ми се паднат някакви части. Ето сега съм супер зле отново. Ще е интересно. Ще е интересно да видим от леко апгрейдната ми кола. Малко ще я поапгрейдам на стрима. Не трябваше да се хабя сега парите за това. Сега маят за релито. Ще трябваше да апгрейдна. Много маят. Колко точки ще взема? 4 по 2,8. Тегаво ще. Обаче ги съберем отново. Аз сигурно ще не дигна. Няма как да не дигнем, да не дигнем отново 400. Дори да е мега тегаво. Не, просто нямам силата с тая кола. Нямам апгрейди за нея. Ще трябва да я апгрейднем малко. Ще трябва да я апгрейднем. Не трябваше да слагам всички пари са в една турба. Но имам 60 хилки. 60 хилки не са малко. Защо се опрях горе, бе? Добре, я чай тя правим.
Мисля, че мога тук много да се изкачим. Стига да контролирам добре колата. Ето е така. Добре, бе, защо? Не ми се разтварят тези крила, бе. Ем то само в началото ли се разтварят? Седем метра само. Другите колко минават? 500 метра! 500 метра! Добре, как го правят те? Имат тръстерите, защото си... Чакайте, аз имам тръстери за тази кола! Но обратно се движим по тавана, чат. Уинк! Явам, нямам ли тръстери за... Имам тръстери! Чакай! Чакайте, чакайте! Имаме тръстери. Let's go. Нека да пробваме. Трябва да махна Afterburner-а. Ще се научим, бе. Ще се научим. Гледайте ли, като... Дори като не съм играл отново и те първа разбирам за нещата, успявам горе-долу да измисля какво ще ми трябва. Тръстерите са много важни за това състезание, да знаете. Подобрих си рекорда, какво искате повече? Подобрих си рекорда и по-добре можем. Със сигурност и друг атачмент мога да сложа. И с радито мога да се справим горе добре, с тръстъри със сигурност. Ехе, 130 метра, всеки път е по-добре и по-добре. А ако дам, колко пари струва за тръстъри? 4000 имам. Ще изчакам на стрима дали ще го попитам дали се струва да дам 4000, за да гледам тръстърите на рали кара, макар че най-вероятно няма да се струва, но аз искам да попитам. Искам да попитам, за да знам. Може пък да се струва. Защото това ме е единствената апгрейната кола, разбирате ли, чат? О, 150 метра! 150 метра! Много съм щастлив! Нямам търпение на стрима да се представяме още по-добре. Чай, че много зарбих на това състезание. Много са интересни тия скоци. 150 метра, 10. 40 пъти трябва да състезаваме, само нищо не е. Обаче те са много добри. Вземем частите, вземем кутийката. Е, епик, можеше ми се падне тръстъри за... Можеше ми се падна тръстъри за... За автобуса, бе. Къма бабунки. 106 метра не е зле. 106 метра не е зле от първи опит. Ще пробваме още няколко пъти. Исках да плавно да мога да потегля, но явно няма да стане така толкова лесно. Бе, тега в косе. Тега в косе, няма да вължат. Не е лесно. Не исках толкова рано, мислех, че съм отгоре. Не! Мога и по-добре! Мога и по-добре! Гарантирам ви, мога и по-добре! Мога 100 метра! Оф, много интересна ми стана тази игра с тези различни евенти. Добре са го измислили. Ей, тук ако успеех да мина отгоре, но няма как да стане. Тествам да видя дали няма някакви шорткъти и нещо, но... Малко е трудно. За нови играчи като мен, които играят от месец тази игра, трябва да разучаваме те първи нещата. Кацнах се на мястото. Не знам, мисля, че може би крилата не са оферта тук, но те първа на стрима е лати в 4 часа днеска. Ще играем един час тази игра и ще разучим на кои писти с какво да играем като цяло, като вземем информация от чата, защото винаги в чата ми идват мега добрите хора. Разбирате ли? На стрима. Нов рекорд, 123 метра. Колко е максимумът тук? Леги, всичките играят с автобуса, или с камиончето, или с марсохода. Ей, значи... Тега в косе, още един опит ще направим. Още един опит. Даваме пълна газ. Няма. Тук не се струва със сигурност това. Не се струва крилата. Крилата даже ми пречат, ако мога да бъда честен. Може би това ще правим. Аз го имам това. Afterburner. Бързо чувствам, може един опит на тази писта преди да свършва времето. Можем да питам тази писта преди да свършва времето. Максимум пауър! Няма.
няма да стане. Добре, добре. Толкова за този евент за сега. В 4 часа ще го продължим на стрима за около час. А сега искам тук да пробвам едно нещо с Noma Yat на Ситито. Искам да подобря рекорда на моя приятел, който има 4000 метра едва, защото е мега трудно. И това ме е за Ситито. Това ме е ръна с магничето и раоти. И толкова път съм се пробвал на стрим и не мога, сега умирам на 3900 някъде, не на 3000 метра умирам. Искам да се справя по-добре и да му мина рекорда и да му кажа, че съм по-добър на Ситито от него, пък да направя някакви кинти, защото ако направим 10 000, аз на стрима обяснявах няколко пъти колко лесно се правят пари, поне еднократно, на всяко едно ниво, когато минете с една кола поне 10 000 метра. Тогава се вземат най-големите пари, така че ако ви трябват спешно пари, като ви гарантирам, че Форест е най-лесно и всички други са мега трудни. Особено Ситито е, сега ще видите колко трудно става напред. И се умирам на едно и също място, защото много съм много зле. Така да се го кажа. Но днеска съм God Gamer и сега от първи път ми се подобря рекорда. Така че гледайте и се учете от диданката как да минавате рекордите на хората. Това е другия диданка отпред, той е карал доста по-неплахо в момента. Аз дам газ просто. Аз апгрейднах и колата. Може да има ефект. Може да има ефект. А на моя приятел имат почти всички му колица на максимум апгрейден. Той играе от няколко години играта. Той ме запали по нея, така че вземам всичките му съвети като даденост. Но нямам търпение да му прочита информацията за това как за ивента тази седмица се справяме по-добре. Но като гледам, сигурно ще е автобуса. Просто аз моят автобус не е апгрейден, така че е тегаво. И ще трябва да се рели, кара да се представим възможно най-добре. Ще го питам дали се струва да поапгрейда малко автобуса за да състезавам, но... Интересно е. Пак ще направим 400, ще отключим монохода със сигурност. Очаквайте епизод, може би събота или неделя на тази игра още един, където ще съм отключил повечето неща. И ще е готино. Ще ви кажа какво съм научил за ивента, да можете уикенда останалия да... допринесете за по-добро развитие на вашия акаунт, защото тези евенти струват супер много, правите ги нон-стоп и си използвайте според мене джемовете точно за тези евенти. Добре, това е едното трудно място и сега е другото трудно място, където винаги нарочно съм бавен и губя. А трябва да съм бърз, разбирате ли? Трябва да съм бърз и да не ми пука. 800 метра до гадното място. 800 гадни метра. Дали ще подобрим рекорда или няма да подобрим рекорда? Сега ще разберем. Много искам 1000 метра, 10 000 метра да направя на Ситито, но може би ако мина това местенце, тук ще ги направя. Ето тук съм винаги. Винаги съм предсакания тук, бе! Всеки път! Всеки път този опит ще направя! Всеки божи път тук, бе, човек! Добре, 2600 метър е това. Всеки път се предсаквам на това място. Не мога да го мина. Не знам защо. Какво се обърква? Пак карах бавно. Трябва просто да карам бързо, това е. Караме със всичка сила. И ни пука за никакви препятствия. Това е, сега набирам гъста просто. Много набрах. God Gamer тук ще ме мъчат някакви тъпи контейнери. Няма начин. Правим го, приятели. Правим го, обещавам ви. Струшете лайк бутона, за да ми дадете сила, пауър и мощ. Съм ви благодарен. И вие да може да го минете. Напишете ми вие на Ситито колко ви е най-добрия рекорд. На Ситито, защото аз не издържам на това. Тъпо Сити, брат. Братко мой. Дай ми газ просто тук. Максимум пауър. Чай, счупя врата и направо. Чай да запуките телефона някъде. Чай ми да го запукитим! Няма се ядосаме. Няма се ядосаме и сега го минаваме. Просто пълна пауър. Поне дигнах максимум пауър на това. Апгрейднах енджина на максимум. Това ми е първият енджин на максимум, което е супер яко. Оу, за малко се забия главата. Пак отиваме до заветното място. Ааа, газ! Добре. Чай, че тук направо ми стана лошо. И тук съм умирал много пъти. Кой мисля, че не съм умирал ли? Това има места, на които просто умираш. Ако не внимаваш. Оф. Идва. 1000 метра до заветното гадно място. Аз съм го минал един-два пъти на стрим това. И после на други места умирам, защото като не знаеш особено напред какво става. И ти скочат някакви препятствия едно след друго. И ти трябва да запомниш картата на Исус. Това е идеята. Запомня карта на Исус. И тук е знам, ама след не става доста тежко, така да го нарека. Виждате ли какво стана сега? Тук много лесно го минах. Просто нон-стоп газ. И това е. Без да спираме!
До дупка! Топнах се. Идва, идва. Идва това, обаче само да не прескоча скока. Ето го. Стига бе, братко мой! И газ да дам, и газ да не дам, всеки път умирам тука. Чупай нещо, няма да го играя по-това повече. На стрима ще го правим. Аз бях Дидори, ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутона. Може да ми напишете вие някакви съвети за този евент. А днеска в 4 часа продължаваме играта на живо на fb.gg на клончета Дидори Гейминг. Ще се радвам да дойдете, гледате. Един час ще играем тази игра, после ще играем Resident Evil 8. Това е за 12 май, ако гледате видеото. Ако гледате на друг ден видеото, ще е друга програмата в стрима. Чао хора, благодаря, че гледахте това видео.